Здравейте, мислите, че има проблем във Варна? Точно така, прави сте. Сега ще ви покажем едни от основните проблеми в градската среда в град Варна. Говорим за движението в града. Ето виждаме пешеходци, идва кола. Някакъв проблем се получава там, ми се струва. Нека видим какво ще се случва. Нещо се случва там. Ео, как мина през дупката. Видяхте ли? Видяхте ли? Извинявайте. Може ли само за момент? Извинявайте. Какво искате? Само да ви питам какво се случва, каква е ситуацията? Тия пешеходците, дупка, къде да мина? И коли има там? Какво да направя? Какво да направя? Кажете ми. Няма къде да паркирате ли тук? Какво? Какво паркиране, бе, госпожа? Аз къщи не мога да се прибера. Какво паркиране? Не мога. Не може да разбирам. Благодаря ви, благодаря за вашето мнение. Благодаря ви. Ще изпуснем момента по-бързо, колега. Здравейте, здравейте. Извинявайте. Мислите ли, че ще можете да си хвърлите буклука тук? Аз съм в това да го хвърля, но... Не съм много сигурна дали точно в тези места трябва да го хвърля. Може би тук трябва да го оставя. След останалите буклуци, които са падали сигурно от съборения кош. Много ви благодаря за отговор. Ето сега виждаме бездомни кучета по улиците. Нека какво се случва тук. Нека питаме госпожата какво става. Извинявайте, няколко проблеми. Да, това е стикнем се случва. Възмутен съм, човек може да взе кревица, както виждате, е пълно с бездомни кучета по улицата. Вчера на спирката ме нападнаха две и беше ужасно, искам да ви кажа. Къде? Изпуснах момента, хайде, по-бързо. Здравейте, само да ви попитам, мислите ли, че е нормално да паркирате тук колата си? Къде да паркирам? Навсякъде коли, навсякъде как? Тук ли трябва? Има ли място друга? Да. Здравейте, само да ви попитам, как се чувствате в този момент? Да, разбирам, вие сте много забавен. Също така да ви попитам, какво смятате за дупките и уличните кучета? Да. Последен въпрос, ползвате ли градски транспорт? Благодаря. Здравей, искам да те попитам, какво мислиш за дупките във Варна? Ами какво, че не трябва да ги има. Не е нормално в морската столица на България. Страх ли те е да се возиш в градския транспорт? Няма как. Аз съм момче, не мога да кажа, че ме е страх, обаче примерно някоя момиче, примерно на майка ми така един път и бяха срязали чантата отдолу и нямаше портмонето така в качканицата без да се усети. Аз съм потресена, благодаря за интервюто. И сега ще обсъдим подлезите в град Варна. Това също е много голям проблем, така повечето от тях са неосветени. Аз съм сигурна, ето чува се някакъв шум, може би минава някакъв човек. Питаме една жена, може да питаме няколко въпроса. Извинявайте, може би проблем. Не ви ли струва, че подлезите са твърде тъмни във Варна? Нещо притеснява ви? Извинявайте, както гледате нещо, виждате ли? Аз съм супер потреснала, може да се служа в тези подлези направо. Аз съм една жена, мина колега, видяхте всякакъв телия. Аз просто не мога повече, не мога, аз не искам да изчезвам. Старт. Ето, колега, виждате основен проблем във Варна. Извинявайте, някакъв проблем ли е възникнал? Ами да, опитам се да разбера какво за кола за вкъщи. Ето, това е централна спирка във Варна. За пръв път ли ви се случва? Да, понеже не съм от Варна, съм от София, там някакъв проблем. Разбирам, ето колега, това е много голям проблем. Погледнете спирката, няма никакъв автобус написан. Ами дано успеете да се приберете. Благодаря ви за интервюто. Благодаря, да. Здравейте, извинявайте, само да ви попитам, мислите ли, че ще успеете да слезете от автобуса? Моля? Нямам представа. Боже Господи, погледнете какво се случва, това не е нормално. Мислите ли, че това е нормално? Боже мой. Не мога да излязам. Извинете, трябва да мина. Какво мислите за дупките по улиците? Ами, случайно да имате мнение за локвите? А как ще коментирате градския транспорт? Да, права сте, да, така е, разбира се. Последен въпрос, случайно дали имате мнение, което е свързано с градската среда като цяло? Да. Само да ви задам един последен въпрос. Какво мислите за клипчето като цяло? Да, харесва ми. Ами много се радваме, че ви харесва нашето клипче, но ако трябва да съм честна, това е един много сериозен проблем, който всички заедно бихме могли да решим. Така че, нека запълним дупката на Варна.